Изборът на председатели на комисиите предизвика скандал сред депутатите. Възраждане, БСП и Има такъв народ отправиха обвинения, че има скрити договорки. ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС са новото управляващо мнозинство в този парламент. Ние няма как да допуснем, разбира се, да изкарваме и да предлагаме наши кандидати за заместник-председатели или за председатели на комисии, които после да бъдат плод на арбитраж от страна на управляващото мнозинство. Просто ние решихме, че това го дължим на страната и на българските граждани. Да има правителство, да не ходим на избори, докато проруските партии станат 121 депутата. След това трите партии напуснаха залата. Започнаха и предложенията за шефове на комисиите. За председател на комисията по външна политика номинираме Бойко Борисов. И така Бойко Борисов оглави външна комисия. Това предизвика нова порция напрежение. Наистина е предизвикателство спрямо българите, точно вие да сте в комисията по външна политика. Congratulations, господин Борисов. Парламентът ще бъде достойно представен от един човек, който е символ на полиглотите в света. Делян Пеевски пък става член на правната комисия. Кирил Петков ще председателства тази по европейските въпроси. Йордан Цонев ще е начело на бюджетна комисия. Делян Добрев ще е председател на енергийна комисия. А Даниел Митов е избран за председател на комисията за контрол над службите за сигурност. Пост в социалните мрежи председателят на Има такъв народ Слави Трифонов обяви решенията за избраните председатели като срамни. Така стават нещата. Брак по сметка. Младите се обичат, въпреки че един от младите е стар. Кумува Делян Пеевски, Европа се радва и танцува. Комисията по туризъм, тази по политиките за българите извън страната и комисията за прякото участие на гражданите останаха единствените без председатели.